И здравейте всички, които ме гледате. Аз съм BixyBox14. Днес сме в един сървър. Аз ще го рекламирам. Тук има някакъв. Така, значи, нека да започнем с варповете. Варп. Абе, като е, матка. Нека започнем. Варп. Фуд. Ето го варп фуд. Има всякакви видове животни. Или за храна. Събират храна. Другия варп е варп джайл. Тук се наказва. Клетката е номер 1. Клетка номер 4, 2 и тук май 3 трябва да. 2. Да. Сега отиваме на другия варп, а той е варп спаун. Той е тук на спауна. Сега варп survival. Тук оцелявате, тръгвате и оцелявате, нали, за фон. Така, отиваме на спаун. Взете ще кажа на YouTube. Шиши. Така. После ще им пратя клипа, за да затвърдя. И метка диаманти. И да, сървъра. Чакай да питам. За хубави панталонки. Да, това беше превюто на сървъра. Аз отдолу ще има описание на IP-то, да се забавлявате. И да, пак за клипа. И кажете бъба. Кажете бъба на YouTube. И да, аз бях BixyBox14 и чао!